Нали искахте да гледате как вали снега? Ето го. Не са видяли сняг. Сега ще видите и баба ви. Как гледа снега. И как пише и учи. И как пише и учи. Как пише, чете и учи. Бабата. Кажи им нещо. Кой е първата? А? Кой е на... Кой е? Това е камера. На който го пуснем, той ще го гледа. Помислих, На Джакли и на Дорофея. Помислих, че говориш с някой. Не, това е камера, не е телефон. И какво да кажа? Каквото Много искаш да добре. кажеш. И много съм доволна, че гледам снега, красивата българска зима. И много съм доволна от вчерата разходка с Веско, дето ме заведе. Ох, кашлям сега. На представление. Оперета. Те ще помислят, че на мое представление. Ще помислят, че съм те завел на мое представление. На оперета. На Спектакъл. представление в оперета. Много хубави места ме води Веско. Какво се стресна, бе? Това не е изпит. Какво? Като на изпит кашляш, Да, чуеш бе. какво да кажеш. Много ме дразни пас. Какво те дразни? Гърлото ме дразни. Та, докъде стигнах? До оперетата. Да. Много съм доволна, че Веско ме развежда на културни мероприятия. На оперети, на концерти, на цирк, на разни места по България, в някои градове, Кажи на Катя нещо. където отдавна не съм ги виждала. Какво на Катя? Нещо на Катя. Какво па да й казвам на нея? Не знам на нея. Нямаме думи с нея. Не знам какво прави Катя без мене. Кой я обслужва сега? Старайте се вие като дъщери да й помагате в мое отсъствие. Много жалко, че не ви виждам, не ви се радвам на вашите успехи. Обаждайте ми се да ми казвате какво правите, какво рисувате, къде ходите, кои са ви приятелите, имате ли нови приятели. Много поздрави на Катя от мене, ако ги приема. Айде, приключваме с снега пак. Да. Тя не приема всичко от мене. Айде, бай и от мен.